Ето ни нас на паркинга на Димар да си вземем кемперчето. Общо взето повтаряме пътешествието в състав от преди 2 години, така че нямам търпение да ви покажем нашия маршрут. Ето го кемперът ни този път. Малко по-различен е. Ще ви покажа отвътре, но е топ. Този път сме с 2 спалнички. Ето едната тук и другата отгоре. И най-добрата новина, имаме просто по-голям хладилник. И е време да вземам позиция и да тръгваме на едно много готино пътешествие. Проба, виждаме ли се? Часът е 5:30. Ние с децата сме готови, натоварили сме багажа, защото с кемпер е едно се нанасяш ново жилище. И отиваме към базата да го вземем, където вече най-вероятно ни чакат Тони, Асен и Алекс от Дупница, които също нямат търпение за нашето поредно пътешествие заедно. Всеки си влиза в ролята. 5:30, 6 ли сме вече, не знам. Време да оправим кемперчето за тръгване, защото нямаме търпение. Ние сега ли ще тръгваме? Или сега тръгваме? Тръгваме. Почваме кафета, коктейли. Шофьора. Ето я. Сега си шофьор. Добро утро. Абе как се оправя? Айде! Докъде стигна с опъването на чершафа? Най-сложната мисия. Това е най-сложно. Тонче, готова ли си? Да, готова съм. Махай я стълбата и да тръгваме. Донасен, ти? Търса тук нещо. Тонче, кафе ли правиш? Давай кафетата, че шофьора има нужда от заряд. Айде, преминахме вече границата. На сръбска земя сме. Дона Сенчо е доволен и щастлив. Капитана, защото Тони му е направил вече 2 кафета. Децата гледат филмчета. Тони е на бара. Ема спи, разбира се. Така че всичко е точно и продължаваме към Загреб. И смяната вече е извършена. Първия шофьор отива да поспи малко. Сега започва втория шофьор да шофира. В Сърбия сме, пътуваме към Белград, към Загреб. Така че приятен път! Само да вметна каква е разликата между този кемпер и миналия, който бяхме взели от Димар. Пак е за 6 човека, пак сме в тази конфигурация, но този е много по-тих. Може би заради това, че е по-компактен, по-различно е разпределението вътре. И честно да ви кажа, на магистрала сме, с 130 км караме, колкото ограничението. Обаче изключително тихо, не се чува никакъв шум. Браво ми те! Това е друго си е да си имаш помощник пилот. Кара си, беля ти очите, капва си кефче, кафенци ти наливат. По препоръка на приятел минаваме не по околовръстния път, а през центъра на Белград, защото според него е по-бързо да излезем. Така че сега, Краси, тестваме твоят маршрут. И вече сме на хърватската граница, сръбско-хърватската граница. Като цяло ни отне до момента 5 часа и половина от София до тук. Те се надявахме, че ще хапнем по една плескавичка в сръбско, обаче по пътя не намерихме нито едно място, на което да си хапнем нещо вкусно. Алелуя! Пръсната лютеничка. 1 лев само получавате лютеница. И сиренето ви е включено. Алелуя! Добро утро! Яни, с кой си говориш? Да, там един човек ни гледа. Едно дете ни зяпа. Ако може. Всеки със своите проблеми. Бързо почистване на първата бензиностанция и в крайна сметка всички са много гладни. На бензиностанцията права бърз авокадо тост и продължаваме към Загреб. Какво, Яни? Какво желаеш? Покажи се да си кажеш. Яни? Имам, но са за после. Его Дона Сенчо. Продължаваме с шофирането. Тони, какво става? Нали затвори минибара? Ми пак отваря.
Имам нова поръчка за кафе. Колко? Мляко. Този път е с мляко. Кафе с мляко. Един фреш грейпфрут. Сега го почвам да ги стискам. Какви коктейли предлагате? Чисто вино и чиста водка. Имаме водка ли? Да. Имаме и сода. Идеален коктейл. И лимон. Говориме си тук с Тончето. Вече часа е близо 3 часа. В Хърватска сме на 80 км от Загреб. Какво да правим? Да отиваме към Плитвичките езера, да отиваме към Загреб, май колим към Загреб. Там ще нощуваме, да вземем да хапнем, защото за толкова километри нито има ресторант. Добре, че си носим пълен хладилник, храна и напитки. Стигнем Загреб, ще ви кажем колко гориво сме изразходили. Към момента сме на един пълен резервоар, плюс още малко, като гледам до Загреб, сме на резервоари половина от България, но накрая на пътешествието ще дадем тотал, изразходено гориво, цени, суми, които сме похарчили с нашите гладници. Между другото, тия деца, тръгнем ли на път, много гладняват. Направо е нещо страшно. Половината провизии вече са в коремчетата им. Добре дошли в Загреб. И какво е толкова смешно? Случило ли се? Тони е с две навигации. Едната сигурно е към Плитвички езера, другата е към центъра на Загреб. Карам и тя и само чувам след 300 метра наляво, след 100 метра надясно. А вие какво правите? Тя ви дължи 10 000 суверена, плюс всички 40 Ало! Търсиме си паркинг в центъра. Малко е трудно, вече 20 минути обикаляме. Ако не, отиваме на паркинга на болницата. Ние вече сме на паркинг. Ще спрем на паркинг. Ти за малко зъбите да ми изкараш. Да, като шофираш. Трябва да си изкараш хубава книжка. Що, майка ти спа хубава ли е? Да. Мама се измъква от всяка катастрофа. Извинете, 2,60 евро е на час паркинга. Така че не се много отпуска и в червирането. Давай, по-бързичко, моля. Хора, за колко време стигнахме? От 6:30, сега сме 4:30 с 1 час спирка за ядене, така че добре се движиме. Екстра сме. Сега ако може и по-експедитивно да се разходиме. Бърза разходка в центъра и отиваме към Плитвичките езера. Да. Ето там е пешеходната. Паркингчето е супер. Взели сме. Дано и не платиме като за 3 коли. Между другото използваме приложението Park for Night. Да. На Посладолече в центъра на Загреб. Научили са си урока, не взимат вече гривнички. Под слънце, стъкло, мърляво, обаче ние излизаме от Загреб, отиваме към Плитвичките езера, но рязко ожадняхме и по едно коктейлче, за мен едно алкохолно, за шофьора едно безалкохолно. Едната чете книжка, другите двама играят на монополи. Сервичорката Орнела. Микс. Само да ви кажа, че имаме 30 минути до Плитвичките езера. По пътя между Загреб и Плитвичките езера чешма няма, ресторант няма, бензиностанция няма. Имайте го предвид. Пък да влиза да се къпат децата, че не стигаме и това е положение. Леле хора, най-накрая виждаме една чешма, то ни включва алармата и сега връщаме малко назад, за да засипем, да заредим. И тук радват ни се хората.
последна бутилка вода. Оказа се, че сме спили един стек вода и си заредихме течно за чистачките, така че сега ще може да виждаме и да снимаме на воля. И да се? Видите се. Отиваме да паркираме някъде, за да може да се изкъпем и да се върнем от тази чешмичка да сипем вода, защото не се знае кога ще намерим пак. Хайде, бай! Хайде! Така. Леглото е готово. Ох, най-накара мир и спокойствие. Не пропускам вечерната си рутина, дори и на път, за да имам хидратирана кожа на сутринта. Искам да ви дам малко информация. 6 човека сме се изкъпали и все още има 25% вода в кемпера. Ами, това беше от нас за днес. Часът е 9:30, но сме смазани от път, така че лягаме. На 20 км сме от Плитвичките езера. Лека нощ! Часът е вече 7. Едни са станали, други още спинкат. Ето как изглежда баничката. Тя е достатъчно голяма. Има едно много готино гледалце, на което сега ще си направя сутрешната рутина. Значи първи ден един пълен резервуар вода сме изхабили, 2 пълни резервуара дизел и една тоалетна сме изхвърлили. Хладничко е между другото. Ето така. Вече. Имаме го. Хладничко е между другото. Колко? 15 градуса. Добре спахме през нощта. Обаче за пръв път аз и Тончето имаме проблем. По принцип винаги двете сме се сетили за абсолютно всичко, или поне едната, ако е забравила, другата се е сетила, но не и този път. Забравили сме, че кемперът се взима без оборудване, т.е. без лъжици, вилици, чаши, чини и така нататък. Това сме го взели, но не сме се сетили да вземем нито една тенджерка или средство, на което да си стоплим вода за кафе, чай или каквото там има, което в момента леко ни доставя дискомфорт и трябва да си купим от някъде, за да си направим чайчета и кафенце. Айде по едно кафенце да закусят Тончето. Рай, чуват се връбченцата. По принцип аз и Тони закусваме последни винаги. Бау! Какво се случва? Авария? Няма, днеска явно цял ден ще сме на тази чешма. Тък му напълнихме догоре резервуара с водата, всички си измиха зъбите, измиха си чинийките. И... там виждаме там на ъгъла. Там другата част има. Аха. И затова сме още на чешмата, защото до 25% от водата вече замина. Zmiеме малко отпред. Да, стъклото. Да. Чакай, мести ме. Пази се. Защо? Еми така е. Стъклото ни е под всякаква критика. Днеска е април ден на шегата. Днеска трябва да се някаква шега. Днеска първи април ден на шегата. Айде тръгваме. Този път имаме чисто стъкло, така че можем да снимаме. Отиваме към Плитвичките езера. След 20 км сме там. Айде, пристигаме! Това е къмпинг в началото на парка Плитвички езера, който изглежда доста добре.
и четохме много хубави отзиви за него, но ние не сме хора, които спят по къмпингите, така че ще го пропуснем и продължаваме по пътя. Вече сме на Плитвичките езера. Има си паркингчета навсякъде, дори за бусове, кемпери, коли. Сега ще видим каква е цената. Паркинга за един цял ден за кемпер е 10 евро и 50 цента. Ето ги и цените за вход и работно време. Възрастени 2 деца, 18 евро. Гледка. Страхотно е. Как сте, банда? Харесва ли ви? Доста хора дойдоха, така че бързо да се движа напред. Светът е просто прекрасен. Ако беше и малко по-слънчево времето, щеше да се вижда още по-добре тюркоазният цвят на водата. Като цяло хванахме доста добро време за разходка, тъй като няма много хора. Може би през летните месеци е нещо страшно тук. Отиваме да се качим на най-такава лодчица, с която да си обиколим тук около езерцата. Стигнахме до мястото с информацията за лодките. Цената на лодката, доколкото разбрахме, е включена в цената на билета. Ето, тук може да видите колко на често са на всеки 30 минутки. Така че мога да кажа, че през това време ще седем да изпием по едно чайче ето тук, докато дойде следващата лодчица. Качаме се в лодката, събраха се доста хора тук. Видите каква е опашката. Яни, сяди тук отпред. На Сенчо се грижи за мен да се отпусна. Много се нервира децата, нервират и нужда малко. Браво, Дора Сенчо. Магия. Топ. Ето е финалната ни спирка. Слизаме тук. Като разходката с лодчица отне около 30 минути. Ето така се мърда. Яни много ни развеселява. Постоянно измисля някакви смешки. Ето така си показва буската, бебето. Какво отговаряш? Като те погледне, какво отговаряш? Хайде, продължаваме нагоре. Отиваме да си хванем влакче. Ето го влака! Ето го влака! Хайде на влак. Много е красиво и величествено. Просто нямам думи за какво става дума. Това е като една огромна версия на Крушунските водопади. Какво става, Янчи? Молят ме краката. Измори ли се? Маршрута е доста дългичък. Да, 40 км. 40 не, ама е доста. Да, ама не. Тъпо си мислехме, че вече сме на спирката с влакчето и виждаме, че има още и още езерца. И тук, и пътечката продължава. И слънче се изпече. Общо взето маршрут е много приятен, но си е доста дълъг. Най-накрая пристигнахме на мястото, откъдето трябва да си хванем влакчето. Оказа се, че в този район има много маршрути. Ние сме избрали маршрут H, който е с дължина около 9 км. Обаче по този маршрут виждате абсолютно всички водопади, най-красивите гледки, така че ако желаете да станете част от Плитвичките езера, изберете маршрут H. Ето ги маршрутите, но за да си изберете вашият, може предварително да видите в сайта. Има няколко входа, няколко изхода. Ние сме направили, както ви казах, този един от най-дългите маршрути. Междувременно и влакчето пристига, вече са се събрали тълпите хора. Влакчето всъщност представлява ето това. И се качваме. А къде ще ни отведе, още не знаем.
Ние сме в първата част на влакчето. Явно на Дона се му мръзна малко от нас да се качи в второто влакче, втората част. Има доста хора в момента, така че съвет, елате възможно най-рано, че да избегнете големите тълпи от хора. На нас ни отне горе-долу около 4 часа до момента с спирките. Това приключение, но да видим дали приключва всъщност, понеже не сме сигурни къде точно ще ни остави това влакче. Точно слязохме от влакчето и сега отиваме към Entrance 1, откъдето влязохме от 9. Може би още 20 на минути ходене. Сега ще видим колко общо ще ни излезе това цялото приключение тук. Почти сме пред кемпера, цялата разходка на нашата група и отне точно 5 часа. Ето една финална гледка от високо. И следваща спирка Задар. И полицаи провериха ни, видяха тук 2 мацки отпред и казаха, че всичко е наред. Да продължаваме. Разгеле и намерихме и бензиностанция, че и бензиностанциите са кът и всичко е кът. Сипаме догоре за втори път пълен резервуар, защото сме изхабили 2 и сме на 80 км от Задар. Ако не се лъжа, бях 80, така че сипаме гориво и продължаваме, защото искаме да си намерим едно много готино местенце, на което да обядваме и после да видим и къде ще нощуваме тази вечер. Пътуваме си ни още към Задар, остават ни малко километри и сме в един супер дълъг тунел, много приятен, осветен. Защото навънка, между другото, в момента адски много духа, просто жесток вятър. Хванахме. Виждаме част от морето вече, значи сме почти в Задар. Умираме вече от глад. Продължава да няма никакви ресторанти по пътя. Други бензиностанции не видяхме. Да. Чешми 0. Просто... Да, обаче за сметка на това пък засичаме страшно много кемпери. Еги и двамата сурикати тук да ви висат на главата нон-стоп докато карам. Хора, с Park for Night ни дава, че има паркинг тук за кемпери и каравани. Леко да не. Направо, не знам, ако не съм се качила в момента тук. 20 метра вдясно. Ето го паркинга. Къде? Ето. На това паркинг ще да спра. Ето. И къде да спра? То е това. Абсурд. Хора... Ама не, това се гараж. Ето къде ни изведе навигацията. Центъра на центъра до яхтите. Леко. Тук ще минеш ли? То и нас не притеснява. Каквото има да те притеснява. Ето паркинг, хора. Ето натам завивам. Има кола. Ще може да завиш. Пристигнахме на един паркинг. Да. Все пак и имаме нужда от спешно зареждане. По едно бързо коктейлче. Дона се вече се спретнал чакани отвън. Пиме по едно коктейлче и заминаваме на бърза разходка в центъра на Задар. Отиваме към Стария град да хапнем нещо, понеже явно и ще завали след малко. Та искаме да си намерим някакво готино местенце, да си седем, да се разложим, така да кажа. С Тончето имаме нужда, стига с това готвене. Ето, тук започва Стария град на Задар. Харесва ми, отвътре ми става хубаво, има дух. Това ти е от водката. Водката ми. Ето е много добре. Я да видиме горе-долу как се случват нещата. Я, Тонче. Ау, има супи. Супер.
Вчера също си взех една супа. Днес това ми е втори път, в който си поръчам супа. Явно в хърватска супа означава малко водичка и няколко плуващи неща. Това е рибената супа с две мини парченца риба за 5,50 €. Това е, хора, за 45 минути и там около 100 и не знам колко евро. Това е положението. Заваля и си се прибирам обратно в кемпера. Ще се разходим из уличките на Задар. Утре рано сутринта, преди да тръгнем към следващата ни дестинация. Вчера бяхме на климатик цял ден. Днес ще пускаме отоплението, че е нещо рязко и студя. Чудесно! Това ми е най-любимото. Лошо време, в нищото. Не знам, трябва да имаме монополито, да играем по двойки. Не знам какво ще правим. Да. Не знам какво ще правим. Дали ще играем? Ще играем. Само имаме един съвет към вас. Взимайте си моп или нещо подобно, за да може, ако вали, стане... то не е кал, защото ние си държим чистичко. Все пак с нещо да може да си почистите пода, за да не са с мокри кърпи или... Хапнахме, пинахме и сега е време за малко фейс йога преди лягане. Навън вали много приятничко. И мислим днес да си легнем рано, за да може утре сутринта да се разходим из стария град на Задар и лека по лека да тръгваме надолу към Сплит и ще видим къде може да се отбием и преди това. Хайде, наспахме се, 7:30 е, Тончето се гримира. Алексчето и чай е станала, вече е до хладилника на пост. Да. Той ще прави авокадо тостове. Янчето, спинка още тука. Времето днес е чудесно. След вчерашните нови инструкции за къпане, искам да видите, имаме 25% вода. Вече сме изкъпани, мили сме си зъбите, всичко е топ. За тук излизаме на още едно малко центърче с една часовникова кула и кафенца. Типично италиански стил, само дето на вкус не го докарват. Има доста църкви тук навсякъде. Там в далечината отново се вижда катедрала. Снимам за протокола. Яхтата е Антония, като нашата Антония. Тонче, да нямаш тук нещо? Желаете една школка да ви направя? И желаем, да, точно. Часът е 10 без 15. Попаднахме на едно пазарче тук между всичките руини. Обаче намерих една много сладка дама, от която си взимаме ягодки, разни неща за кемперчето. И дъщеря ми се очудва как така се разбираме с нея, а то, както знаете, хърватския е доста близък до български език, не е нещо драматично. Колко е това? Ево ти за 2 евра. Добре, дай. Ево ти 5,2,7. 5,2,7, значи за 7 евро взехме ягодки, взехме едни репички и 200 грама орехчета. Връщаме се към кемпера, пихме по едно бързо кафенце, защото искаме да отидем към Сплит и евентуално оттам да си направим една разходка с лодка, ако има такива опции през това време на годината. След Стария град спряхме на една бензиностанция на километри и половина от мястото, на което бяхме паркирали през нощта, за да си сипем вода. Всичко е мокро от лютеница, защото вчера Дона Сенчо, като играхме, той ядеше лютеница. Сега две от картите са в лютеница. Изми ги. Какъв е проблема? Ей, те са маркирани сега. Теглим един език. Какво правят? Ще те напляска, Айде, тръгваме. 11 евро, добре. Защото вече направо ни шашардисват по тия хърватски пътища. Вече сме на... Вече, не знам, 11-12 евро ни се вижда без пари. Между другото, сега ще видим къде ще паркираме, защото прочетохме, че паркирането в Сплит е леко предизвикателно. Но аз вярвам, че ще намерим перфектното място. Защо?
Ще се разорим с това гориво. Пак сме на половината празен резервоар. Но поне сме в Сплит. Добро дошли! Спряхме на паркинга на една спортна зала, на едно стадионче и отиваме към Стария град, който е на 10-15 минутки ходене пеша, или поне така ни казаха. Ето, вървиме бързо надолу. Видяхме в интернет, че има лодка, която тръгва в 2:30. Имаме 30 минути до нея. Имаме бърз план. Отиваме към крайбрежието. Виждаме дали има крайбрежни ресторанти, къде са лодките, вкусно ли е, добре ли е положението и решаваме какво да правим след това. Ето ги decision makerите и другите отзад патици и патета вървят по нас и слушат. Какво, Тонче? Казвам, че ако нищо не ни хареса, направо се връщаме на гиросите и всички ще са доволни. Да, да хапнат децата, да не мрънкат. А ние продължаваме с обик. Я да видим каква гледка. Ето къде се озовахме. Палмички, корабчета, яхтички, пълни заведения. Със сигурност ще има нещо вкусно за хапване. Дали ще е на лодка или навън, сега ще видим. От първият офис взехме тази карта. Има различни предложения за разходка с лодка, само че днес сме вторник, първите свободни места са за петък, всичко останало за сряда и четвъртък е fully booked. Това е положението, няма лодка за утре, така че тази идея с лодката ни отпада към този момент. Ще го направим някой друг хубав ден, защото ще гледаме да си измислим нещо друго в нашата програмка. Сега... Юху! Много съм доволна, тъй като намерих точно това, което ми се хапваше. Намерихме нов вход към цялата тази крепост. Диоклецианския палас. Това се нарича Златна врата. Аз мога да стоя тук цял ден, очевидно. Изключително много ми харесва. Много приятна атмосфера. Много непретенциозно кафенце има тук в центърчето. Ето го. И сега ние ще изберем да минем от долния вход, за да видим какво има след него. Добро утро, много хитро име за магазинче с сиренца, айрянчета и ние влизаме директно вътре, за да видим какво се продава. Ето какво си взехме от добро утро. Един хляб, който помолихме да ни нарежат и ни го нарязаха на ръка. Качваме се в кемпера и отиваме към Кушани Бич. Кашуни Бич се намира на около 4 км от паркинга, на който бяхме спрели, или точно 10 минутки по навигация с кемпера. Кашуни Бич ще ни изненада с страхотна гледка и място, на което да си паркираме кемпера евентуално. Слязахме долу на плажчето, много е приятно. Не е кой знае какъв плаж, но е доста спокойно. И смятаме да прекарам вечерта тук, да си поиграя дечицата. Ще има най-вероятно много готин залез, който ще посрещнем. Има един бич бар, който не работи, слава богу, така че ще бъде много тихо и спокойно. И най-накрая така мечтаната ми почивка започва. Нося бутилка за мен и Тончето. Взели сме позиции тук отпред на плажа. Има много малко хора, така че скоро ще си останем сами и ще ни бъде много готино. Трябва да ни е удобно, комфортно. На мен и Доня Антония все пак. Това нося столчета. Догуша ми! Догуша! Не може да си отворим бутилката вино още. Излезте! Излезте навън! Иначе водичката мога да кажа, че е хладна, обаче не е ледена и според мен може да става за топкане. И вече е wine o'clock. Сипам по едно бързо винце да си починем, защото след малко ще огладеят.
А ние сме на такава локация, че около нас няма да има живо пиле. И познайте кой ще готви, аз и Доня Антония. За днес сме предвидили салатка от хлебчето, което ни нарязаха по-рано днес. И ще видим какво още. Може би ягодки за десерт. Отгоре много красиво. Тази гледка е като на метеора или нещо подобно, но е много красиво. Ето ги тези двамата сладури. Играят или играят. Еги тия сурикачета. Дръпнеме се ние на една страна, пак тук на нашите глави. Взехме ни по един хърватски айрян. Какво не му харесваш? Той като сладко мляко. Не ти ли харесва? Мокрите ми книгата. Ние правиме шейк. Това е лимончето, тук листенцата, вкусове, такива подсладители и захарчета и сламка. Бон апетит! Мисля, че най-накрая заслужено мога да си запаля една пуричка да се изпуша на този хубав залез, на тази тишина, спокойствие и да си слушам само шепота на морето. Така, значи, отплеснах се точно за една минута. Чашата ми с вино беше взета, отнесена и вече си играя с нея. Защо не слагаш, да те питам? Решихме, че ще направим една бърза вечеря. Салатка с рибатон и авокадо тост с моцарела. Така че децата да са щастливи, нали? Не. И понеже сме забравили купи и всякакви неща, тенджери, много сме изобретателни. От хладилника го извадихме това за зеленчуците и в него правим салатката. Обаче стана много яка салатка с рибатон. Част от вечерята вече е сервирана на най-прекрасната гледка. Ох, настана някаква паника. Един човек дойде да ни каже, че е горския и не може да паркираме тук. И сега по най-бързия начин оправяме всичко. Чистене, оправяне, къпане и тръгване до 15 минути. Добре, не. Айде, вече сме готови. Излизаме бързо. Давай. За 20 минути сме яли, скъпани 3 деца, гледат детски, легнали са. Доня Антония се оправя да сяда тук, Дона се ни чака и тръгваме към Дубровник и по пътя някъде спираме. Ние отново сме с две навигации. Моята е за Дубровник, на Тончето навигацията търси чешма. Тонче, имаш ли успех с чешмите по пътя? Още не. Добре. Децата са си най-добре, гледат си детско, лежат си, дремкат си и изобщо не им пука. Ние да му мислим. In 200 meters, continue straight. Напред. Какво, Тонче? Намерила съм вода, перфектна. Перфектна вода. Къде? Наляво след 600 метра е по моята навигация. Твоята? До 4 км сме там. Наляво завиваме? Да. Добре. Та как се движим с горивото. Половин резервуар гориво имаме и сега ще стигнем до Дубровник. Това ще кажа. Не се знае. Значи да не чуваме, че горивото свършва за пореден път. 470 км. 470 км, таман на Дубровник зареждаме пак трети път. Спазвай 50. Тук си имаме един, как се казва, една черна станция. Всичко знае къде са камерите, какво е ограничението, спазваме. Яго, на шофьора му се бесне. Камера! Камера за скорост след 500 метра. Спряхме на една бензиностанция за вода, защото всички си изкъпаха и съответно пак нямаме вода. Не знам дали виждате, но небето е пълно с звезди, много е красиво. В предишното селце не можахме да спрем, тъй като имаше табела, че е забранено за каравани и кемпери, изобщо дори да влизат там в това селце. Така че продължихме по градския път, видяхме табела Аутокамп,
Някакъв къмпинг ли е, място за спиране ли е, не знаеме. Слизаме надолу по пътя, за да видим какво ни очаква там. Спираме тук, не влизаме напред към къмпинга. Ето ни нас. Така че смятаме, тук няма живо пиле, достатъчно широко е. Смятаме тук да си нощуваме, пък ако нещо някой ни каже, влизаме директно тук навътре. Даже Дона Сен отива да попита. Та хора, тук сме спрели на 160 км от Дубровник. Лека нощ!